Вие казахте, че предлагате и туризъм, разходки и да си берат хората гъби. Да, ние сме с тех. Гъбите са... Ей, погледнете гората колко е близко. На 5 км от тук сплизваме в страхотни поляни. Берем, а вечерта ядем свинце. А от кога... Всяка хрумна... една гъба... От кога ви хрумна да се занимавате с това нещо? 20 години ние сме гъбари. Да. И билкари. С това се занимаваме, изкупуваме, нали, гъби, билки. Да. Хобито го пренесохме в бизнес. В хотела. Да. И по този начин... По този начин се зародиха идеите. Те не са спонтанни, те са многогодишни. Отворили сме широко прозорци, врати и сърце към природата. С нас да дойдете и да излезнем на разходка. Това е, което предлага нашето хотелче, семейно хотелче. Хотела, първият етаж, хотела изцяло е в... Това е нашето хоби било и сега вече се превърна в нещо като бизнес. Първият етаж е етажа на гъбите. Втори етаж е етажа на билките и диврастящите плодове. Всяка една стая, като тръгнем по етажа, носи името първо на гъбите, това е челадинка, сърнелка, рижийка, гъбата, царицата на гъбите, манатарката, пачи крак, съждивка. Това са страхотни гъби, които всичките предлагаме в нашата механа. А от тук закупуват и от нас закупуват и механите в Банско. Нали? Идват бланширани гъби, сухи, пресни, когато сме в сезон. Втори етаж е етажа на диворастящите билки и плодове. Плодовете горе имаме стая на бурбинката. Имаме стая на малината, стая на звоничката. Знаете ли какво е звоничка? Звоничка е горската ягодка. Да, и тя е стаята на звоничката. Самата билка, горе си, имаме стая на бял равнец, на жълт кантарион, на мащерка. Нашите гости, когато си тръгват, занасят по едно малко споменче, например, спали сте в стаята на челадинката. Вие си занасяте вкъщи, част от това нещо като подарък, нали, си занасяте вкъщи. Било бурлинка, било пач крак, било манатарка и да. Ето я звоничката. Ето това е звоничката, да. И всичко това, дай Боже да напомня за хотелчето и пак основната ни цел е хората се завръщат. Малко нашия хотел е и като комплекс, нали, разполагаме с супермаркет. Съвсем... Който е ваш, така? Да, да, всичко това е, цялата сграда е наша, на семейство Яткови. Изградене тук в селото беше старата фурна. На това място, нали, срови се, закупихме мястото от РПК. Всичко се е срубило това нещо, от изкуп. До ключ е работила една строителна фирма. На всички хора сме благодарни, които участваха в изграждането на хотела. А ние семейството сме вложили сърце и душа и искаме нашите гости, като дойдат, да забравят откъде идват и да почиват. Това е стаята на сърнелката. Тя е точно същия цвят, както е стаята. Тя е вкусна, приятна и сладка. Заповядайте!